Още през ноември миналата година хутите започват да нападат кораби в Червено море в знак на подкрепа за палестинската ислямска групировка Хамас, която е във война с Израел. Тези нападения обаче оказват сериозно влияние както върху световната търговия, така и върху цените на горивата. Очаква ли ни нов скок в цената на горивата през следващите месеци и с колко може да се повиши цената на петрола? Ще коментираме сега с Димитър Георгиев, който е брокер на международните пазари. Добро утро. Добро утро. Доста притеснително видяхме едно покачване на цените с няколко процента. Общо взето сме свикнали. Случва се нещо, война, някакъв конфликт и веднага борсите реагират. Какво да очакваме, господин Георгиев? Да, така е. Имаше реакция от финансовите пазари след атаките от коалицията между Съединените щати и Великобритания над хусите в Йемен. Но всъщност ефекта беше много малък, както като големина, така и като продължителност. На практика през изминалата седмица, като разлика между цена на отваряне и цена на затваряне, петролът е на едно и също ниво. Имаше отделни дни, в които беше поскъпнал с 2-3 долара наистина. Особено в петък видяхме нов годишен връх за тази година, но след това цените бързо се отдръпнаха, защото истината всъщност е, че в момента производството на петрол по никакъв начин не е засегнато от случващото се в Близкия изток. Това, което е засегнато, е транспорта на петрола. Факт е, че по този транспортен път минават по различни оценки между 5 и 12% от производството от петрола, който се транспортира в света, както и 15% изобщо от световната търговия, така че това е много значим търговски път, несъмнено. Но все пак няма проблем с доставките на петрол, няма проблем с производството на петрол, има проблем с евентуално забавяне и ускъпяване на 10% от световния транспортиран петрол, което не е такъв, не е толкова голям проблем. И поради тази причина всъщност цените на петрола са изключително стабилни вече 4 месеца на фона на случващото се в ивицата Газа и в Близкия изток, както и тук в Йемен. Сега може ли да кажем дали през следващите месеци пък ще има по някакъв начин движение в цените на петрола, дали ще има повишаване на цената на горивата, ако това напрежение продължи да ескалира в Червено море? Със сигурност, ако напрежението продължи да ескалира и се разрасне в някакъв геополитически конфликт, включващи други страни, най-вече Иран, разбира се, той е основният заподозрян. И той всъщност нескрито подкрепя режима в Иран, подкрепя режима в Йемен, включително с доставка на оръжия, на логистична подкрепа и така нататък. Та, ако има евентуално включване на Иран или други регионални участници, тогава несъмнено картинката ще бъде различна. Има дори риск от поскъпване на петрола с поне 20%. Но това е много малко вероятно да се случи. За мен лично основният сценарий е да няма каквото и да е разрастване на конфликта, това да остане един, дори не би го нарекал конфликт, защото така, по-скоро не би го нарекал война в истинския смисъл, защото очевидно военната мощ на Великобритания и Щатите е значително по-голяма, отколкото на режима в Йемен. И в този смисъл най-вероятният сценарий е те да се справят бързо с ликвидирането на групировките там, които правят тези нападения над кораби вече няколко месеца. И забележете, не само над кораби, които транспортират петрол до Израел, но всякакви търговски кораби. Дори миналата седмица се объркаха и атакуваха един руски кораб, по-скоро танкер, пренасящ руски петрол, за малко да го взривят. Но няма съмнение. За мен основният сценарий е да има успех, те да бъдат ликвидирани, най-вече техните радарни системи, военни корабчета и лодки, с които те извършват атаките. Така че постепенно да се нормализира търговията, защото много е важен този търговски път. Несъмнено е много важен. Той вече влияе на някои други производства. Например, завода в Тесла, на Тесла в Германия затвори за няколко дни, защото те си спряха и точно транспортните. Абсолютно, защото не могат да се снабдят с необходимите им компоненти.
Но този ефект по-скоро ще бъде ограничен и ако няма разрастване на конфликта, аз не очаквам значително влияние върху инфлацията в Европа и в САЩ. Говорейки за петрола и за този случай сега, става ясно, че са само транспортните свързаности като ограничени, но пък чухме една заявка от хутите, че могат да се атакуват и цели в Саудитска Арабия и Обединените арабски емирства, където точно е петрола. Това как ще се отрази? Те, хутите, нямат много други възможности. Освен... Те сами си казват, че нямат много ракети, но все пак. Освен вербални интервенции, те на думи ще атакуват всички, разбира се. Не ми се струва много сериозно това да се случи. Дори да се случи, то пак не очаквам да въвлече Иран в военния конфликт. Най-много да добави Саудитска Арабия в атакуващия тандем и коалиция. Аз искам да обърна внимание, че всъщност Египет е страната, която най-много страда от всичко случващо се в Суетския канал, защото Египет в момента търпи сериозни загуби от намаленото корабоплаване оттам, респективно много по-малко транзитни такси събира. Това е основен приходен източник за страната. Така че, разбира се, цяла Европа е много силно повлияна и за нас тук в Европа е особено важно да се възстанови максимално бързо този транспортен коридор, защото той е основен за връзката между Европа и Азия и в двете посоки, забележете. В противен случай се налага вече немалко корабни компании пренасочват част от своите танкери и кораби да минават, да заобикалят цялата Европа през нос Добра надежда, което оскъпява и забавя с между 7 и 20 дни транспорта. Ако погледнем към международните пазари, от какво най-силно се влияе цената на петрола? Преди всичко, в дългосрочен план, цената на петрола се влияе от класическите фактори на търсене и на предлагане. По отношение на търсенето, в момента има очаквания за намалено търсене на петрол през 2024, през текущата година, поради рецесията в Германия, поради забавената икономика в Европа, поради новите технологии, които позволяват производство на същия обем стоки с все по-малко потребление на енергия и на петрол. Така че определено виждаме не голям ръст на търсенето на петрол в световен план. От друга страна, по отношение на производството пък, виждаме изключително увеличено производство на петрол, най-вече от щатите. Те са увеличили своите запаси на суров петрол с 1,3 милиона барела през тази седмица, говорейки за 5 януари. Точно така, да. Тези данни излезнаха съвсем наскоро. Но в щатите имаме сериозно производство на петрол, както от чистови източници и не само. Това свръхпроизводство на какво се дължи? Защо? На факта, че заради политиката на ОПЕК за намаление на заради картелната политика на ОПЕК за намаление на производството от тяхна страна, което цели да подкрепи цените на петрола, това всъщност отваря възможност за всички други производители по света да печелят и да произвеждат все повече, възползвайки се от относително по-високите цени на петрол. Защото ако ги нямаше намаленията на производството от ОПЕК, петрол ще е много по-нисък, отколкото е дори от текущите си ниски стойности. В този ред на мисли, аз очаквам намаленията на производство, които ОПЕК обяви за първото тримесечие на тази година, да бъдат продължени за цялата година. Дори вероятно до средата на следващата година ще продължи тази странна картелна политика от тяхна страна, което още повече ще отваря възможности на страни като САЩ, включително Русия, също на практика произвежда толкова петрол, колкото и преди войната в Украина. Тя намира своите начини да го продава, преди всичко, разбира се, на Китай и на Индия и на своя приятел Иран. Т.е. не на Иран, разбира се, но на други свои приятели от този калибър. Така че, ако трябва да обобщя, търсенето на петрол е много по-малко, отколкото се очаква на фона на световния растеж. Производството, да. А от друга страна, производството е високо и това всъщност поддържа цените ниски
и поддържа цените без особено изменение вече 3-4 месеца с отделни така ежедневни колебания, но определено ги поддържа ниски на фона на цените от миналата година и очаквам това да се задържи и през тази година, освен ако няма някъде някакъв disruption, някакъв проблем с производството на петрол, което е малко вероятно. Благодарим ви много за този анализ. Да, следим ситуацията, понеже този коридор БАБ Елман-Деп е много важен и ключов, така че тези два месеца има някакво отражение, но да видим какво ще случи, ако се задълбочи конфликта. Благодаря ви много. Благодаря. Много ви благодарим за този разговор.